Здравейте, хора! Лично влог за моето ежедневие не съм правил сигурно от една година и просто искам да направя един апдейт, как се е променил от тогава. Здравейте, аз съм Тони, татуирам 6 дни в седмицата по 6 часа на ден в моето тату студио. И днес ще видите типичната рутина на един професионален татуист. Сутринта ми започва с бягане и фитнес. Това вече ми е любимото време от деня. Кафенце, фитнеса приключихме, сега вече можем да се започнем за работа. Реално последния ми влог спомням как бях започнал доста сериозен режим, ставах рано. Ходих на фитнес редовно. Днес станах в 11:20 с мъки, но искам да направя наистина едно обращение към всички, защото дълго време се обвинявах за това, че някой път просто ми се натрупва супер много работа и става така, че се успявам зверски. Разбира се, когато имам някакви ангажименти, гледам това да не се случва и ставам по-рано, но просто често като ежедневие, работата, която ми се натрупва, много често просто се случваше. Каквото и да правя, да става в 11. Ма знаете ли какво? Спрях да се обвинявам и се чувствам много по-добре. Просто осъзнах, че поне за момента това е някакси ежедневието, което ми пасва повече. Работя до 2 часа вечерта. Честно казвам, след 10 вечерта ми идва някаква зверска енергия, супер сила, се блъсна. И просто ми се бачка и наистина сядам и бачкам супер много. През деня правя тату си. Занимавам се и с всички останали неща. Студиото, програмата, снимаме за YouTube доста често. Имаме в момента колко канала, Васко? 3. В момента да, захранваме 3 канала с редовен контент. Един канал, който е насочен само за татуисти, там правя обучителни видеа най-често, или пък сега в момента стартираме така доста подкасти, интервюта с други татуисти, техния път. Също така този канал, който е за вас, който е по-скоро за хора, които не са насочени в това да стават татуисти, а просто се кефят на тату си и гледате нашия контент. Общо взето качваме в 3 канала всяка седмица. Отделно снимаме реклами, отделно снимаме някакви други неща, обяснителни видеа, снимам обучения за моите курсисти и общо взето голяма част от дните ми минава и в снимане, наред с цялата друга работа. Днес ще видите всъщност как протича един ден, в който правя семинар. Семинара представлява жива среща с моите курсисти в помещението на старото студио. Там провеждам някакво обучение на живо, защото всъщност обучителната ми програма преминава главно онлайн, понеже обучаваме хора от цяла България, дори в чужбина. Имаме доста хора из Европа. Така че по-удобната форма, за да можем да обърнем внимание на всички, редовни групови разговори, индивидуални разговори и постоянна общност, в която имат постоянна обратна връзка, общо взето 24/7. Казах ви, работя до 2, така че със сигурност за 2 часа има човек, който да им обърне внимание. Всъщност семинара е формата на обучение, която вкарва и малко жива връзка, понеже на доста хора им липсва и живата връзка, а има и доста неща, които живата връзка доста по-лесно би научила хората. Когато хората са на място, много по-лесно мога да видя някой проблем и да го решим много по-бързо. В момента отивам до студиото, за да взема материалите, които ще са ми нужни за днешния семинар. Намислил съм едно упражнение на изкуствена кожа. В момента е минус 5 градуса, аз съм по тениска. Това е от новия режим, който спи до 11, получава супер силен. На етапа на страна, това е сериозно. Ако се чувствате, че се обвинявате за, примерно, че не може да ставате супер рано, супер ранното ставане, предполагам, не е за всеки. Има хора, които са активни повече в по-късните часове, има хора, които се чувстват по-продуктивни в по-сутрешните часове. Чувствал съм се продуктивен в двата варианта, но наистина в сегашната ситуация предпочитам просто да го приема, да ставам малко по-късно, 10, 11, 12 понякога, да почвам да работя тогава, да се работя здраво целият ден, без да се обвинявам, защото преди помня как просто ставам, от сутринта ми е криво, натрупали са някакви задачи, планирал съм да стана в 9, ставам в 12 и съм загубил вече 3 часа и още от сутринта почвам да се напрягам, че вече съм назад. Докато сега просто реших да го приема, реших, че 13 часа работа
било то от 9 до колко сега трябва математиката да правя. Било то от 9 до 10 вечерта или от 11 до 1 вечерта, общо взето почти няма разлика. Така или иначе бачкам достатъчно, така иначе ще си върша работата и затова просто спря да ми пука. В момента съм в такова състояние, че просто стоя по-докъсно, така се получава и ставам по-късно и нещата са нормални. Пак бачкам супер здраво, просто спрях да се обвинявам и това наистина направи голяма разлика в ежедневието ми и също така в продуктивността. Иначе Коста Мариански. Добре, снимаме тук и ще ходим на семинар. Какво ще правиш? Тая маска ли ще правиш? Бъдве са Коста. Добре. Така, какво не трябва, Васко? 7 RS, 13 RM. Трябваме една седмица Магнум. Една тройка RL и перфектната рецепта за лъв е готова. Който записал. Що не ударя на лъвче? Те наистина ще им се случва много често да правят лъв. Минки, има ли някой вътре? И бах твоята майка и загубеняка ти е бах. Май няма. Промъквам се, докато никой не ме види и крада материали. После що няма материали, къде са ножиците? Скрабна им. Я взимам, само ще видим къде ще откраднем вазелин. Ще имаме вазелин в чашка и се стръгваме. Миналата неделя събрахме с цялото студио вечер, направихме едно вечерно рисуване. Ела ти покажа тук и другата картина. Това е колаборация с мен и една колежка, която добави калиграфиите, добавя и това другото лице. Става много готино, много яко се получи. Мисля да го повторим пак. Ако искате да снимаме клипи от вечерното рисуване и още едно влогче, може да напишете в коментарите. Какво друго остава? Old Spice. Ще гледам на място, ако има. Някъде си оставих машината, ма къде оставих, брат? Стаята на Рая, може би? Рая няма. Тук има един банан, мисля да го взема. Това е стаята за всеки клиент, който идва в студиото. Търсите стаята на Рая и винаги просто има нещо за ядене. Ако прегладнете много, сладко солете, винаги в стаята на Рая и банан се взехме. Машина и банан. Мисля, че това е рецептата за как да ставиш татуист. Добре, вземем машината и брат да се отправяме, защото начака доста оправяне в другото студио. На Рая кожата мисля, че трябва да я върнем. Вижте Рая, когато беше в програмата, какви татуировки правеше. Топ. Това са задачи от програмата. Плюс някои портрети, които сама се предприе. Много яки станаха. Дори и всякъде ги гледам. Има потенциал в това момиче. Ама тя не ми гледа клиповете, затова няма да го види това. Така че чат пат гледа, ама ми се прави нарочно ма дразни. Аз не ви ги гледам клиповете. Някакви такива неща, ама ще се разбере сега дали ги гледа, защото говорим за нея. Ако направи коментар, значи ги гледа. Тест. Много важно. Трябва да изкарам лъв, референции. Най-важното щях да забравим фолио. Трябваше да открадна от Нарая стаята едно фолио. Даже май така ще направя човек. Не, даже виж какъв съм добър. Ще оставя цяло фолио и ще взема старото фолио. Много съм добър. Добре, ме ходим да вадим референцията. Значи пишем Line Tattoo Design и търсим най-разпространения лъв в Pinterest. Идеята е това, което се случва най-масово на всички татуисти, да го изтърдираме. Идеята е да упражним най-вече ключовите части. Ще упражня зъбите, брадичката, козината, как се прави. Мустаците са най-трудното нещо. Те трябва да се видят. Така, слагаме последната съставна част. Се отправяме към студиото. Банана е много важен също. Айде, момчета. Знаеш, какъв фейкър съм. Всеки, който дойде в студиото, вика, този мотор е твой, нали? Не знам, защото така си мислете. Скоро имах един клиент, който беше от май от Колумбия. Защото се комуникирахме в WhatsApp. Пък в WhatsApp снимал съм се с мотора на един приятел. В гръб такова, статуса на врата, много гекста стои. Той си е помислил, че този мотор е мой. Питама, нали, това мотора. Ти караше, нали, това. Аз му викам, не, аз не карам. Той ми каза, значи лъжеш хората само и ми припомни, че на WhatsApp с така снимка и аз се почувствах много неудобно. От всякъде фейква, хората си мислят, че е мой мотор. Аз нямам книжка за мотор. Наред с ранното ставане, хапвам най-здравословната закуска. Супер мръсна баничка с яйце и сирене да захлебим. После бананче и сме готови. Аз не виждам нищо лошо. Много хубаво. Малко по-топла трябваше да ядем, ама пак е хубаво. В принцип не е много хубаво да караме и да ядем. Ама всичко е спид. Комбинирам няколко дейности винаги в едно, защото трябва всичко да се свърши както трябва. Даже вчера
с Васко, защото трябваше да направим един митинг вечерта, да планираме видеа, снимане и така нататък. И го комбинирахме с тренировка. Отивахме на лостове и през това време обсъдихме кога ще снимаме и какво ще снимаме. Така че, за да се справим с всички дейности, много често трябва да комбинираме няколко неща в едно. Примерно рисувам, пускам си някой запис, който трябва да чуя, някой разговор, някой клип. Мултитаскинг яко. Караш, ядеш. В новите коли има lane assist. Не може да минаваш другата лента без да бутнеш мигача и то се убива всичко. Не. Защо ти кажа, че винаги съм използвал мигач. Не съм тия тапанари, дето се изпреварват без мигач и дето правят някакви маневри без мигач, защото е супер тъпо. Човека няма как да знае какво ти е в главата, на къде ще тръгнеш. По-хубаво да си дадеш мигача, да се види на къде ще отидеш, да го предупредиш човека, че ще минаваш пред него, че ще го изпреварваш, така нататък и да се знаеш, защото ще направиш някой по-рязка маневра без да предупредиш, той ще направи същото и белята е готова. Не е срамно да даваме мигачи. Колко да ускоря дачата, брат? 0 до 100 за 8,9. Много обичам така да си нося кафето, но наскоро направих голям гаф с носенето на кафе така. Носех някакви пратки от Еконт, от Спиди, бяха ми заети всички ръце, так му се взех кафе, взех го в устата, защото нямах свободни ръце. И какво направих? Полях се, изгорих се, тук ми стана устата като прибит 2-3 дена, ужас беше. Много гадно, много неприятно чувство, внимайте. Образователно с Тони Инк, нещата от живота. Добре дошли в Ink Emperor Junior. Ink Emperor Junior. Мамка му, много мразя да нося 1000 неща и да става така. Много образователно се чувствам. Някакъв позитив инфлуенсър. Карайте с мигачи, внимайте като пийте горещо кафе, не го дръжте в устата. Ящи банички сутрин, ставите в 12 часа. Каква е тази свастика, бе? Какво е това, човек? Ама видим дали има изкуствена кожа и да опъваме масите, но първо да пуснем климатика, да може да се чувстваме. И ко сега? Аз ще оправям тук масите, ти ще седиш зад камерата и ще снимаш само, така ли? Дайте тариката. Тия кадри даже няма да ги използваш, сигурен съм. Така, Васко, само ми пречиш, тук си оставяш нещата за качалки за теб. Няма ли? У вас нямате ли за качалки? Васко, значи това е това нещо. Виж го, снимай го. Снимай го е това. Това се нарича за качалка. Може да закачаш на него неща. Якито си, нали, не да го фърнеш на кушетка, така и че работим. Сега столчета трябва да наредим. Осветяваме масите. Това сега за хората, които се чудят, това е за да може полето да залепне и да слегне хубаво за масите. Чувствам се. То ми е навик, човек. Сега знам, че сме на изкуствена кожа, не трябва да спазваме някаква хигиена, ама ми е навик. Чистя се ръцете винаги. Това е специална техника от Коки Тато Арт за премахване на балончетата под фолиото. Нали? Естествено на станция, когато работим с клиенти, няма как да го направим, да отидем с някакъв парцал, но тогава може примерно с чиста салфетка да се направим, пак да се постигне същия ефект. Васко, 1,5, след половин час трябва да дойдат курсистите, ние сме кажи готови, може би аз ще си изкарам само материалите, даже може да си отпечатам стенсила и да започваме. Днеска съм ви подготвил много интересна задача. Пригответе се за много оригинален дизайн, нещо, което не сте виждали и което много рядко ще се налага да правите в татуировките. Да, много рядко. Естествено, шегувах се. Много често ще ви се налага да правите лъвови, тигри и така нататък. Точно това упражнение искам да разгледаме, защото ще ви е много полезно и със сигурност един лъв, ако не направите, няма да сте татуисти. Така че ще ви демонстрирам всяка една част. Вие ще я повторите и ще се упражните как се правят зъби, как се прави козна в различни части, как се правят мустаците, които толкова нас затрудняват. Почваме, направо ще го залепим. Който не е виждал отпечатване, може да дойде и да види, който е по-така от новите. Сега в случая това си е размерчето. Това е шаблон, който съм изкарал на принтер термален. На компютъра пускам един филтър, който да стане долу-горе на линии и така на по-съставните части, за да се виждат всички детайли. От другата страна е това. Лепим тази страна, която е с индигото. Намираме си място някъде по изкуствената кожа. В случая ще го сложа тук във ъгъла. Ей така. Някой рисувал ли е лъв от вас? На рисунка? Не, татуировка. На татуировка. Ама по-малък размер. Не толкова космат.
По-плешив. За демонстрацията може да се съберете по-насам, защото няма видите нищо иначе. Така, супер. Това не е референцията. Да. До тук това вече. Повече няма да я гледате. Но да, вижте, примерно, лъвовите, тигрите, поклепачите около очите имат много такива черни отчетливи части. То се вижда дори и на стенсила. Тук покрай носа, покрай очите, покрай венците всъщност на зъбите, те са много черни елементи, където със сигурност много ще играе седмицата ЕРС. Как ще почна според вас? С тройката? Да, с тройката. В принцип винаги почвам. И до там щяхме да приключим. Ами, вече сме към края на този дълъг ден. 9 часа е, тъкмо вече се разотидаха и последните хора от семинара. Мина супер яко, много се изкефих, имаше доста хора, напълнихме тотално залата. Даже имаше хора, които бяха в съседната стая. Мисля, че хората се изкефиха, задачата беше една идея по-трудна, имаше доста затруднения, но пък по този начин мисля, че доста голяма част от тях си излязаха малко от комфортната зона и дори и да не са 100% удовлетворени от резултатите, поне пробваха нещо, което излязаха от комфортната зона и следващия път ще го направят много по-добре. Така че мисля, че семинара мина супер. Сега е време да отидем да хапнем, малко релакс и най-вероятно след това ще се прибера и ще продължа да пачкам. Вечерята е по-добра, пържолки, яйца варени, салатка, снежанка, всичко е точно много по-добре. Така че чат-пат, има и хубава храна, после му направим една тренировка. Хапнахме, прибрах се, бачках. 1:40 и е време за сън.